След края на възстанието, веднага постъпва, отново се връща на служба. То между другото има един такъв, те повечето от военнослужащите, които участват в възстанието, взимат отпуска. След като завършва възстанието, връщат се в своите си редици, военни, военнослужащи, той също. 1904 година има конкурс за желаящите да заминат в предишни академии. Има и Санкт-Петербургската места. Заминава и 3 години почита. Изучава отново сложното изкуство, военното изкуство, връща се през 1908 година. 1910 година за първи път е назначен като преподавател в Военната академия. И е еталон за преподаване на практически умения, теоретични занимания с военните офицери, бъдещи офицери. Започва от войната. 1912 година той е на един от най-важните стражения в Одрин, Люлебъргац, в Бонарпиза, Карагач. По-късно през март 1913 година неговият полк участва и в Чаталджа. Ни по-късно, преди започването на Междусъюзническата война, първа пехотна софийска дивизия, в която е Дрангов, е прехвърлена край западната граница, където линията е село Сниловци и Цариброд. Докато е в Цариброд, Дрангов е посещаван многократно от майките на някои от войниците на бригадата. Те са дошли на свиждане заради дългото им отсъствие. Доволни от полагането от него грижи за техните синове и отношението им, те възкликват и по-скоро го изразяват благодарност и като въпрос. Ти ли си той, който така хубаво си гледал нашите момчета, питали го те. Критични статии има и през този период на изданията, някои от тях заради която отиват известно време и в съдебните зали, но това е друга тема. През октомври 1915 година, след влизането на България в Първата световна война, Дрангов ръководи пети пехотна македонски полк към известната и много популярна 11-та пехотна македонска дивизия. За нея може да се разказва много дълго, както има и легенди за нейното участие в Първата световна война. Ще го прескочим с цел да дадем следващата македонска дивизия на желащите, които искат да се изкажат. През 1916 година има и едно събитие, тук специално в Скопие, което искам да го отбележа. Това е създаването на школа за обучение на младши офицерски кадър. Предвидено поради недостига на младши офицери в Първата световна война, решено е да се направи една школа, която с продължителност около 3 месеца, между 3 и 4 месеца. Тази школа да бъде създадена в Скопие и това става, разбира се. На 18 юни школа да се създава, ще ви покажа после снимков материал. Стотици млади офицери са тук под ръководството на полковник Дрангов и се обучават. Близо до църквата Кирил Методий се писа Кирил Методий, генерал маршал Пол Макензен произнася една огромна реч в началото на школата, която всеки може да види, има и в интернет. Някои от възпитаниците на школата са любопитни фигури, които по-късно ще окажат въздействие в обществено-политическия живот и в България и не само. Отличник на Витовска, Стойчо Мошанов, по-късно председател на Народното събрание и министър на финансите, Спас Бабаринов, министър на правосъдието и пълномощен министър Чекиш. Йордан Селов, архитект Селов, това е таен съветник на цар Борис, който го оказва силно влияние, особено в получението на Втората световна война. Асен Йорданов, бъдещ изобретател, инженер, основател на авиоинженерството в България. Известният писател от Комаров Чудомир, както му името, Любомир Весов, което се развива с бой с сръбските разследвачи, Васил Кундев, Андро Лучев. Това са все имена, които са така наприятни, които поне в България са много известни. Има, разбира се, и бъдещи комунистически функционери, като Драмалия, като Фердинанд Козловски и други, но всички повечето от тях остават чудесни спомени за ръководството на Дрангов през този период на школата в Скопие. Школата завършва обучението през септември и веднага 15 дни по-късно, на 15 септември 16 година, Дрангов заминава за Румъния с своя полк. Там взима участие, достигат до Букурещ, дори неговите войници маршируват на улиците в Букурещ. Така интересно преживяване има. Записва се в дневниците. Между другото, всъщност, Дрангов ми оставя може би около 20 или 35 дневника, които също чакат читане, разшифроване. Не, те не са написани стенографски, като стенографски протоколи, но трябва да се публикуват и те. Госпожа Дрангова ги съхранява.
И така дори скоро се открие още един съвсем случайно. Минавам нататък. След Румъния, когато на българското военно командване, военно Дрангов се завършва на Южния фронт. На 18 марта той получава заповед за назначение, пътува към Южния фронт. И сега, съвсем накрая ще ви кажа хроника на последните дни от когато той пристига в Южния фронт, малко се изпълнено и на самия ден, когато той получава щабнея. 24 май 1917 г. Подполковник Дрангов обходи полковите позиции и поздрави войниците с празника на славянската писменост. Представете си, той поздравява войниците на 24 май. В смисъл такъв, в този момент ти да държиш в душите, че този празник е тези букви, които са създадени тук, всъщност те са букви, които прави духовната храна на голяма част от българите. Поздравява ги, онези, които са по копите, не са по копите, са построени за провеждане на кратко тържество. Командирът на полка подготвя и изнася кратко слово за живота и делото на славянските правоучители. Цел, след приключването на словото, подполковник Дрангов раздава войнишки знак на орден за храброст на всички отличили се бойци от полка за славете. 26 май, 2 дена по-късно. Рано за това започва поредният артилерийски обстрел и на позицията на 9-ти пехотен полк сектора е разположен по летичините в близост до Котра 1050. Отлично оборудвана в инженерно отношение, частта не дава запад. При отделната артилерийска стрелба обаче тежко ранен отстранял и избухнал близост до позицията неприятелски артилерийски снаряд, по време командирът на полка подполковник Бористан. От телеграма, описваща положението по фронта през изминалия ден, пристигнала вечерта в 20 часа и 30 минути в щаба на действащата армия, се отбелязва. Днес е ранен тежко командирът на 9-ти пехотен Пловдивски полк подполковник Дрангов. Има пояснение малко по-това. Чупене десният му крак в бедрото и са отнесени два пръста на дясната му ръка. Точка. Свършната страна. Въпреки незабавната медицинска помощ и енергичните опити да бъде спасен, няколко часа по-късно, от 22 часа на същия ден, подполковник Борис Дрангов умира. Няколко дни по-късно войниците от българските секретни постове намират прикачен за мрежата на телените заграждения лист хартия с кратък текст. Научил за смъртта на подполковник Дрангов, незнаен италиански войник от намираща се на позиция срещу 9-ти пехотен Пловдивски полк, изразява искрено обращение към българите с огромно съжаление за смъртта на Дрангов. Когото уважава. Написал е много кратък текст на италиански. Като много културен, уважаващ, като много културен български генерал-щабен офицер, съжалявам.